че борбата ни да излезем от тази тежка ситуация се личи в играта ни. Така че няма от какво толкова да се отговоря, но като че ли така съм по-засъден вече доста по-затиснати от обстоятелствата. И това неминуемо дава упражнение, като така включим и, че вече и опитните хора, които смятаме, че все пак могат да дадат някакъв отбор на този отбор, в момента не са в това състояние, в което трябва.